Здравейте отново! Ние сме играчките от рафта Pink и Blue. Радваме се, че отново сме заедно. Днес ще ви покажем някои наши приятели, които също са играчки на рафта. Те обичат да разказват приказки за децата. Ето, запознайте се, те са тук до нас. Здравейте, деца! Ние сме пижамковците. Ние сме облекли вече своите пижами и искаме да ви разкажем приказка за лека нощ и за сладки сънища. Готови ли сте? Хайде, приказката днес е за една катеричка. Да започваме. Приятно слушане. Катеричка и орехче. На едно дърво, доста голямо дърво, живеела една катеричка. Както виждате, в дървото има дупчица, където е нейната харлупа. Там е нейният дом. Там живеела тази катеричка. Нека да ви я покажем. Ето, тази катеричка си направила харлупа в това дърво. Но дошла есента. Катеричката се сетила, че трябва да събира орехчета. А така изглежда нейната харлупка отвътре. Чудите ли се какво е вътре? Ами ето такова. Катеричката и нейното легалце, нейното столче, нейната малка маса и нейния малък шкаф. Тя си е оправила леглото, както виждате. Това е една много дисциплинирана катеричка. Но дошла есента, както вече казахме, и катеричката се сетила, че трябва да събира орехи. А през есента какво става? Започват да падат листата. Ето, листата започнали от зелени, да стават тъмнозелени, да стават чак кафяви и да падат от дървото. Клоните започвали да се оголват и катеричката се сетила, че няма да има какво да яде през зимата, ако не си събере орехи. Деца, нали знаете какво е орех? Ето, това са орехите, които катеричката толкова искала да си събере, но тя искала много от тях, цяла купчина, за да изстигнат за цялата зима. Обичате ли орехи? Те са полезни и за нас, хората. Не само катеричката ги обича. Ето така изглеждат, когато са с твърдата си черупка. А ако разчупим черупката, орехчетата вътре имат ядка, която е много полезна и за нас да я ядем. Обичате ли да хапвате орехи? Браво! Те са много полезни. Катеричката си мечтаяла точно ето за такива орехчета, но искала цяла кошница от тях. Ето, така си представила тя, че ще намери просто насред полянката една цяла кошница с орехи. Но не става така, трябва да ги събираш един по един. Няма къде да ги намериш на купчина. И тя започнала да събира орехчета. Едно по едно, грискала си от тях, хапвала си, другите складирала за зимата. Те били с твърди черупки и ще ли да изстигнат, ще ли да могат цяла зима да стоят така, за да може тя до пролетта да има какво да си хапва. И така, тя си хапвала и сега, но другите оставила за зимата и си събрала, наистина си събрала цяла купчина. И била много доволна от това. Но започнало да й се струва, че някой може да я ги отмъкне, защото тя толкова трудно си ги събирала, че не искала сега някой да я ги вземе тук така. И един ден едно връбченце кацнало на дървото, то било кафявичко, мъничко, но тя не виждала това. Тя виждала, че това е един голям крадец, който си гаща своята човка. Ще отмъкне орехчетата едно по едно. Започнала да се притеснява, започнала да тичка. Напред, назад. После се поуспокоила и си казала, ама спокойно, това е едно връбче, то даже може да не обича орехи. След 2 дни един кълвач зачукал по кората на дървото. Чук, чук, чук с клюна си. И тя отново се изплашила. Не, той е дошъл да ми вземе орехчетата, какво ще правя? Залутала се, започнала. Катеричке, защо си толкова притеснена? Спокойно, това са си твоите орехчета, но тя не. Тя се притеснява. Този кълвач има голям клюн. Той сега ще ми изкълва всичките орехчета. После видяла, че той не е дошъл за това. Той си намира своята храна, като чука по кората на дървото и се успокоила. На другия ден скачал един голям скакалец. Тя отново се притеснила. Казала си, този скакалец сега откъде се взе? Той е дошъл за моите орехчета. Сигурно ще ми ги отмъкне всичките. Катеричке, не бъди толкова глупава. Скакалците надали ядат орехчета. Си казала на себе си и пък пак се успокоила. Скакалеца си отишъл нататък по полянката.
На другия ден пък имало мравка. Тя забелязала една мравка по листата на дървото как пълзи и започнала да се чуди дали и тя не е дошла за нейните орехчета. После забелязала, че това всъщност са много мравки, които пълзят по дървото и се сторил цял мравуняк. Гледай колко са много. Сега ще ми изнесат всичките орехчета, си изплашила отново тя. Но после се е видяло, че мравките си отиват по своя си работа и изобщо нямат намерение да пипат орехчетата на катеричката. И на следващия ден пък имало пеперутка. Тя толкова красива, кацнала на едно от листата, замахала с крилца и катеричката отново си мислела, че някой идва да й открадне орехчетата. Представете си колко ценни били за нея тези орехчета. Голямото дърво все още си стояло, катеричката влизала и излизала от халупата, все по-притеснена, докато един ден не си казала: ама аз не мога така да се притеснявам. Това са си моите орехчета. Аз ще си ги скрия просто по-навътре в харлупката и няма повече да се безпокоя. Ще си хапвам по няколко на ден и така ще премине цялата зима. А през пролетта ще мога да излизам отново и да тичам. Така тя си легнала в своето легълце, успокоила се и заспала. А орехчетата наистина изстигнали за цялата зима. Тя си хапвала по-малко, живеела си в своята хралупа и била доволна и щастлива, защото била работлива катеричка, послушна и добра. Нали и вие сте такива, мили деца? Бъдете винаги работливи, послушни и добри. Лека нощ! Това беше приказката Катеричка и орехче. Сладки сънища!